Използваната гума може да ви причини големи щети, както и да бъде опасност за живота ви. Този проблем вече е решен с помощта на Avoid Afflet. При пробив няма спиране, няма спукана гума, няма ремонт. Разработен във въоръжените сили и в момента хит на американския пазар. Вижте как действа Avoid Afflet. В четирите гуми на този автомобил е вкаран Avoid Afflet. Той е разнесен равномерно от центробежните сили. При пробив, въздуха под налягане изтласква препарата Avoid Afflet дупката и той моментално и завинаги я запечатва. Avoid Afflet може да защитите вас и вашето семейство. Разработен във въоръжените сили и в момента се предлага за всички видове мотоциклети, велосипеди и превозни средства. Предлага се от събирателно дружество Васкони и Рей ООД. Предимствата на Avoid Afflet: осигурява гумите превентивно, правейки ги нечувствителни към пробиви до 6 мм. Вкарва се лесно в гумата само за минути и не изисква допълнителни инструменти. Премахва въздушната дифузия, поради което на практика гумата спира да спада. Увеличава живота на гумата, като елиминира карането с меки или спукани гуми. Не нарушава баланса на гумата и може да действа при температури от -40 до +50 градуса.